Емил Радев, евродепутат от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Как изглежда отвън опазването на българската граница? От една страна наистина камиони с ковчези, убити полицаи, а до изнемога работят хората, говори се за съкръщаване на гранични полицаи. От друга страна упреци за между правителства, между власти. За съжаление, последно време не са много положителните сигнали за охрана на най-сложната граница външна на Европейския съюз, а именно българо-турската. Но все пак ние имаме огромна подкрепа в Европейския парламент, от Европейската комисия. Надежда е и съвета, който беше извънредния за пътната карта на миграцията, който се проведе на 9 февруари този месец. Аз участвах и в дебата, който се проведе по в случай решенията на съвета в Европейския парламент миналата седмица. Получихме подкрепа за охрана на външната граница, но мненията отново са разделени. Това чаках да попитам. Ние очаквахме да ни помогнат в изграждането на оградата. Казаха ни, за това пари няма. Нали така, господин Рада? Така е. И сега какво очакваме? И тук бяха пак разделени мненията. Например, Европейската народна партия, консерваторите винаги са искали много по-добра инфраструктура, включително и ограда на пограница, докато от другата страна са либерали, социалисти, крайно леви, които казват в никакъв случай. Те, ако могат да махнат и съществуващи гранични съоръжения, да, те са на мнение, че по-добре да ги пускаме тия хора, да влизат. Те са бежанци за тях, за нас те са нелегални мигранти. И колкото по-силна е инфраструктурата по границата, да, добре, не ни давайте пари за ограда. Дайте ни пари за термокамери, дайте ни пари за дронове, дайте ни пари за оборудване на полицаите, за превозни средства, за пътищата, които са толкова нужни, много бързо да стигне патрула там, където е нарушена границата. Да, не ни давайте. Ние с национални средства си изградихме оградата, ще успеем да я поддържаме с национални средства, но за всичко друго нас ни трябва европейската солидарност. И какъв е шанса да се случи това? Ами в момента има два пилотни проекта на България и Румъния за охрана на външни граници. Аз много се надявам, че по тях ще има някакво бързо развитие. Говорим за финансиране. И когато министъра на вътрешните работи говори, че това е безпрецедентно, нека да кажа, не е безпрецедентно. 2016 година в края правителството на Борисов получи 160 милиона от Европейската комисия извънредно за охрана на границата, така че ние трябва по всякакъв начин да показваме на нашите европейски партньори, че се нуждаем от тези средства и тук загиват български полицаи да охраняват външната европейска граница, така че на нас ни трябва подкрепа. Точно това исках да разбера. Когато говорите в Европарламент и с вашите колеги и публично, и в кулуарите, те дават ли си сметка, че това е границата, от която, ако ще нахлуват, ще нахлуват, освен, разбира се, и гръцката, но основно тук, ще нахлуват и към тях мигранти. Дават ли си сметка за това, че ние охраняваме и тях? Абсолютно си дават сметка. Много са тревожни последните резултати, защото Frontex изкара статистика за 2022 година. 330 000 нелегални преминавания на външните европейски граници е регистрирал Frontex, което не е въобще пълната цифра на тези, които са минали. Официалните цифри винаги да, имат за момента ние удържаме на нашата граница българо-турската, не така е по Средиземноморието. На границата с Хърватска също имаше огромен проблем, защото, примерно, сърбите въведоха безвизов режим за страни от Африка, Индия и така нататък. И в един момент мигрантите си кацаха съвсем законно в Белград и оттам нататък по балканския маршрут стигаха до страни като Австрия и Нидерландия, които са крайно недоволни, защото статистиката е, че 90% от нелегалните мигранти, които са заловени в Нидерландия, не са регистрирани на европейска, на първата страна за влизане. 60% са в Австрия, което наистина е огромен процент. Явно има пролуки, но не само България е проблема. Това ще чак да кажа, понеже Австрия също се присъедини към Нидерландия, която ни налага, нека го наречем вето, за присъединяване към Шенген. Аз усетих у канцлера им, сякаш те идват от тук, от България идват тези мигранти и той говореше за това колко са нерегистрираните, които са дошли. Не, не идват да от България. Или но вие усетихте част тази нотка, нали? Разбира се. Той сякаш нас упрекваше. Все пак предстоят избори в тези страни. Националистическите партии трябва да имат за какво
да говорят. И ама тук... говорят за нас, не говорят за Белград. Да, защото... Не говорят за Хърватска, ние... която е на всичко член вече, на което си пожела. Ние и румънците стоим в момента в разкрачено положение за Шенген и това е наистина много дволично, защото ние пазим външната граница. Много добре видяхме, че даже и да се премахват свободните граници в самото шенгенско пространство, това не пази тези държави от миграцията, нелегалната миграция, а пази това да има много по-строг контрол на външната европейска граница. България го прави това нещо. За съжаление, ние се върнахме в статистиката малко към 2015 година, когато беше бума на миграционните потоци на нелегални мигранти, но смятам, че имаме шанс да оправим тази статистика. С европейско финансиране. И с европейско финансиране. Вие чухте какво казва Демерджиев. Обаче има много неща, които са проблематични. Главно са кратени, и вътре гранични. С реформи вътре в страната, защото виждаме, за съжаление, че във всеки втори случай има намесен граничен полицай. Такъв грамален трафик, без участие вътрешно, на вътрешни хора в гранична полиция, трудно става. И се върнаха малко като в аферата на вашия лидер Борисов, когато беше главен секретар и казваше, ние ги хващаме, те ги пускат. Чухте го Демерджиев, който казва, споразумяват се с прокуратурата и отиват да си вършеят пак. С прокуратурата тогава, когато няма достатъчно доказателства, събрани от разследващи органи и от МВР главно, тогава се споразумяват, защото иначе въобще няма да бъдат осъдени. За съжаление и наказанията са ниски, така че позволяват глоби, условни присъди. Може би тук наистина трябва да се помисли за завишаване на наказанията, така че ефективно да лежат независимо от случая. Тук имаме случаи, когато наистина са хващани по няколко пъти и за съжаление няколко връщат малки се, да присъди, си правят които те трафик. Се връщат. Какво това си в момента знае, това в България е по-духоносно да се занимаваш с каналджийство на нелегални мигранти, отколкото примерно с наркотици. И това е факт. А там наказанията са много по-високи. А според вас това е част от причината да не ни приемат в Шенген, нали? Не. Мисля, че основната причина са вътрешно-политически и в Нидерландия, и в Австрия, но ние работим. И миналата седмица Европейския парламент отново изпрати едно писмо от комисията Либе през председателя и председателя Мецола го изпрати до комисията. Във връзка с мониторинговия механизъм на Румъния беше повода, но там отново се казва, че не бива този тип мониторингови механизми да се обвързват с Шенген. За пореден път го казва Европейския парламент. Обаче проблема с върховенството на закона стои със страшна сила до степен, в която в петък вашия лидер Борисов казва, еми, сгрешихме, че не подкрепихме нито един закон. Е сега, ако ще да е противоконституционен, всички закони ще ги подкрепи ГЕРБ. Сгрешихте, нали? Да, следващото народно събрание има малко повече време, за да приеме качествени закони, защото още един противоконституционен закон няма да ни свърши работа, защото отменили... Вие сте убедени, че те са противоконституционни, тези закони, които са предложени? Ами, четем решение на Конституционния съд, оттам нататък всеки средно добър... Те не са били там, те не са отишли в Конституционния съд тези закони все още. Ние вкарахме на времето законопроект в 44-то Народно събрание за разследването на главния прокурор, който беше атакуван в Конституционния съд. Той много добре в мотивите се описа. Ама вие бяхте измислили нещо много смешно. Не, някакъв измислили... над главния прокурор, някакъв ами да стои... Ами той е много да... по-мег вариант, отколкото съдя да разследва главния прокурор. Много ами може би нашите партньори явно... искат някакъв твърд вариант. Явно противоконституционен вариант, така че това няма да оправи нещата, защото още един противоконституционен закон, свален от Конституционния съд, също ще ни върнем в изходна позиция, ние да нямаме такъв механизъм, който нашите партньори изискват. Така че трябва качествено законодателство. Но те изискват, нали така? Те изискват това. Ние виждаме в от 10 години във всеки доклад, те изискват това след решенията на... И 10 години, ама... На... Не, търсят се решения. Между прочим, те не са много лесни. Ако много и те се търсят, щяха да се намерят. Те са свързани главно с промяна на Конституцията, така че трябва да има воля да се питне и Конституцията. Ами трябва, аз мисля, че имаше мнозинство, ако ГЕРБ се бяха присъединили към другите партии, които искат тази реформа, щяха да го имат това конституционно мнозинство. Ами програмата на ГЕРБ стои. Така че, може би, другите партии трябва най-накрая да разберат, че трябва промяна в Конституцията. Те канят ГЕРБ за тази промяна в Конституцията. А не закони недоносчета. Ами аз лично я представях преди предните избори тази програма и точно частта свързана с конституционните промени, свързани с контрола върху главния прокурор, така че
Това е черно на бяло, то стои на нашия сайт. Още малко остана, ще има парламент, пък колко ще е дълъг, ще видим. Да, много да се приемат качествени закони, защото така са и законите с еврозоната. Защото един от законите, примерно е търговския закон глава несъстоятелност. Аз съм приемал и съм обсъждал директивата на Европейската комисия в правната комисия на Европейския парламент. Еми аз като го прочетох, този закон се едно... За първ път се коментира тази тематика. Ади все пак транспонираме директива. Има и нещо друго. Когато казвате, че тези закони са лоши, имате съмнение, че са противоконституционни, логично е, примерно, формацията ви, ГЕРБ, да не пише и да каже, ето това е добрия закон. Да, и на те... ние вкарваме предложение между първо и второ четене, обаче виждате, има натиск. Ма, трябва да приемем закон за три дни. Е, няма просто как някой да трябва да напише да каже, нашия закон е по-хубав. Ето го. Не, има си процедура за внасяне и приемане на законодателство. Предложение между първо и второ четене. Не може за такива важни закони да се дават три дни между първо и второ четене. Не може да има такова напрежение, едни некачествени закони да се приемат за един месец от Народното събрание. А какво беше напрежението? Например, един от законите за еврозоната да се бойкотира от ГЕРБ и ДПС, свързан с застраховането. Ами ако това увеличи двойно застраховките за гражданска отговорност, защото там има нещо... Има пряка връзка, казват. Абсолютно има пряка връзка. Абсолютно има пряка връзка. И за просто да не увеличи следващата година да за страхователите... Спираме пътя си към еврозоната. Ами не може вътре да пише, нали, без да се представят доказателства за плащане, ние плащаме на чуждия застраховател. Това пише вътре. Това пише вътре. Пак казах, нека, трябва да ги има тези закони, но нека да се измислят така, че те първо да са изпипани и второ да не влияят върху българския гражданин, така че видяхме какво става с инфлацията, с цените. Сега и всеки, който има по една кола, ако трябва да плаща двойно следващата година, все пак кой ще носи отговорността? Политическата отговорност. Добре, и затворен ли е, как да кажа, този прозорец, за който говорят някои ваши колеги за еврозоната? Не, за мен не е затворен. Ако има действащ парламент след изборите април месец, ние можем да приемем тези закони в срок. Оттам нататък, разбира се, трябва да има правителство, трябва да има бюджет и е много важно какъв ще е бюджетният дефицит в този бюджет. Аз мисля, че... За дефицита, като с Хърватска, могат да направят изключение. Вие знаете, че законодателството и върховенството на закона са ни да, проблеми. Да, затова казах, че имаме някакъв шанс. Всичко зависи от конкретните цифри. Инфлацията е много по-голяма, но и там може да се преговори и да се види дали са обективни критериите, така че ние не сме изтървали последния влак и трябва да направим всичко възможно. Да хванем Шенген следващия. Благодаря за този разговор.